Сега ще ни гледате цигнията как си муяме първите пичове. Аре, заставай, бе. Фанахте! Пичове, не можете ли да пазите баланс? Стой! Малко нагоре го вдигни. Време ти на газа! Треш ти го ите, то трябва да се вижда сам да чуе. Дай кебабче, бе! Купихме 22 кебабчета, той имаше 25. Къде са кебабчетата, бе? Коли на кебабчета? 40. Яке, бе? Кажи на екрана се лъскава. На кой трябва да връщам пари после? Мама! Може на плига хляб. Да, ще ви. Ама има и кебабчета. Дай я пия! Първи! Аз се дах още първи. Аз съм се... Не е интересно да ме гледай! Дайте ми кебабчета! Охо! Кой няма да е кебабчета? Ти! Знаеш как да ще ти второто знаеш, ти си много тъпо. И на мен е Може ли една плика? Никой не се прави на интерес. Дай ми кебабчета! Дай ми кебабчета. Абе хора, колко по It's so nasty! Дейвид, дай 2. Абе! На палък и едно кебабче може да гледат. Да, взимай си. Има мазари с кебабчета и лев. Имаме... Fuck you! Взимам ти, не ми пука. Имаме по 2 кебабчета на всеки. Нищо няма. Ето това е моето куче маче. Така се да потрепили. А нека по надолу има. Трябва да стои до тебе и да ходи. Моето куче е такова, но по-голямо и черно. Любо! Добре. Крис, така се прави, нека с тебе. 12 юда. Не ме гледай! Звъня поне 50 точно. Искам да пия Крис. Не го изпивай, бе! Заповядай. Знам, че искаш да пиеш. Золоти киричи, коробе, керек, керек, карама, карама. Кори, Моя кори, кирио, кори, киричи, караса, карам. Кой хляб това? Измуяхме един хляб, е бати на малките. Кой Аз ще го да гледам държи по за трепили. Аз ще направя двигай с Ние сме да седяли тук насред улицата, като първите стига. Представлявайте, че трябва да... Нямам представа колко време седиме тук и какво става. Ще говори половин час. Гледай. Найки, не подай мешката. Това не е мешка. Това не ти го давам! Не! Вижте какво е това. Няма да ни стигне. Те сте ни гледали, че няма ни стигне да снимаме фриран клипа.